Лоша подготовка от страна на президентската администрация провали заседанието на Консултативния съвет по национална сигурност, посветено на борбата с корупцията. Това становище застъпиха в сутрешния блок на телевизия Европа социологът Румяна Коларова и политическият анализатор Катя Христова. Според тях от президентството са допуснали гаф, като не са се съобразили с международните ангажименти на всички участници. Това, което виждам от моя гледна точка, все пак съм присъствала на... Съм участвала в процеса на организиране на няколко консултативни съвета. Това, което виждаме, е много лоша подготовка за Консултативния съвет. Не може, при положение, че ти уточняваш датата и продължителността на Консултативния съвет, да допуснеш този гаф. Това е на първо място гаф на хората, които са го организирали. В този случай, разбира се, че президента пряко не организира Консултативния съвет, но там има секретар, който е отговорен, главния секретар, съответно началника на кабинета. Това е една подготовка. Неясно защо не е уточнено, че има един прозорец от 2-3 часа, в рамките на които трябва да се стигне до решение. Защото, вижте, ние сме имали консултативни съвети, които се продължават повече от 4-5 часа. Има управленски техники, точно, нали, които очевидно трябва да бъдат възприети от тези, които подготвят консултативния съвет. Защото действително не можеш да провеждаш ефективна работа и да очакваш ефективни резултати, ако нямаш една дълга подготвителна преди това среща на позициите не само на основните политически играчи, основните партии, но и на една цяла друга редица от органи, които имат своето отношение, които трябва да излязат със своите анализи и оценки на проблема, който ще бъде решаван и които съответно трябва да имат и своя принос и да бъдат чути от всички присъстващи. Анализаторите посъветваха държавният глава да се съобразява с правомощията на институцията му. Макар че на първия консултативен съвет, който той проведе, беше показана добра воля. Ако си мислите, че на консултативен съвет се поставят срокове и нали, той ги вика да му се отчитат, защото е върховен главнокомандващ, дълбоко се лъжите, вижте какво се случи. Първият консултативен съвет в момента виси във въздуха, защото той няма механизми, чрез които да постигне някакъв вид обратна връзка. Той няма. И той трябва да е наясно, той трябва да се научи какви са правомощията на институцията му. По същия начин, когато става дума за антикорупционно, има необходимост от консенсус, има необходимост от постигане на съгласие поне по основните принципи. Но това е майсторлък, политиката е умение, политиката е изкуство. Точно за това, защото подходът беше грешен. Защото вместо да се води словесна война и война на компроматите, трябваше всъщност да се премине един дълъг процес на преговори, на ясни позиции и изближаване на позициите по отношение на двата съществуващи законопроекта. Първо имахме един законопроект на правителството, след това се появи втори законопроект на опозицията. Вторият достатъчно късно, за да може да бъде осмислен. Да, той беше консултиран с някои от основните представители на различни власти, но пък съвсем не беше консултиран с граждански организации. Анализаторите призоваха политиците да се опитат да намерят параметрите на нов антикорупционен закон.